И здравейте всички от VBOX 7. Преди малко играх матч, в смисъл гробаря срещу Брок Леснар на кетча 2012. И да, сега ще играем срещу Зак Райдър. Играем за някаква титула. Нека да видим излизането на гробаря. Е, добре, ай само на Зак Райдър, тъй като снимах преди малко излизането на някои кичисти. И може да започна първица, но не знам какво ще направя. Тъй като играта все още не съм... О, Зак Райдър, доста бяга това ги. Но знаем силата на гробаря, тази легенда на кетча просто. Оба! Има бутаеш матка. Пробвам да го тушираме. О, този път се отметна. И той взема надмощие над нас. А това ми намалява шибаната мощ. О, изядахме бутуша този път. О, врат от чупач. Това беше гадно. Ей, сега ще усетиш силата. Мой. Аре бе, брат. Топ гробар, аре. Изяш. Готуша на гробаря. Ай, отвънка. Трябва да взема надмощие. Аре бе! Бах ти захвата. О, играта е много тъпа, бе. Не слуша това, което ти казвам. Мри бе, кучкар. Бах ти тъпо ти фатък. Няма да мога да го чувам. Тъй като има по-голяма енергия от мен. Воу! Той има много голямо превъзходство. Май не за това матч ще загубя. Тотално ще ме тушира. Аре, гробар. Трябваше от въжетата горе да го сваля долу. Ой, защо това? Дали мога да го туширам? О, не! Много крака ни е под въжетата, няма да успее той. Падай долу, е! Ако клипа приключи по-рано, просто... Това е от програмата, не знам защо така. Доста бой изяде тоя ги. Все още не се дава.
А тия шибане точки, що не ми ги дава, не знам. Ай завърти се, тъп гурбар. Земи, земи! Олего, френче. Имам техника как да го събора са. Ох! Бягаме обаче това. Копелдак. Ех, мамка му. Ставай. Пак ще го бърнем. Това матч стана мега дългия. Ех, това го изярах. Това трошач. Е, това е, тая мишка само бяга. Яш. Яш ми подметката, гичо. Ай, заш бутуша.